Църквата Света Троица в село Красен е една от най-старите в цяла Североизточна България, свидетелстват надписите по външната облицовка. Храмът е вкопан на 2 метра под земята, тъй като е граден още през турско робство и не е трябвало да бъде по-висок от джамията. Клисарката Пенка Кръстева ни посреща в не до там духовна обстановка. Миризма на влага, олющена мазилка, плесен и муха по стените. Влага има голяма. Навсякъде иконите са под всякаква критика, корозия. Влагата не е пощадила иконостаса, той отдавна е изгубил своя блясък. Вътрешна чешма в храма никога не е имало, а външната отдавна не работи. Клисарката Пенка Кръстева смъка споделя трудностите, пред които всички са изправени. Трудно се служи, защото нито може да отворим прозорци да проветрим, защото трябва да се сложат и решетки. Камбанарията също се нуждае от ремонт. Тя е единствената останала от изградената в края на 30-те години нова църква. През 1971 година се е саморазрушила заради некачествен ремонт. Сега хората от селото се надяват храма да спечели финансиране по програмата за развитие на селските райони. Има подаден проект в областната дирекция Фонд за меделие. Да се пусне тук някаква група строителна и да измажат и да иконостаса тук трябва да се поднови, да се реставрира пак. В Русенско за финансиране кандидатстват още 12 църкви и 2 манастира. Подадените общо за страната проекти са 348, които са за близо 210 милиона лева. Стойността обаче е 4 пъти над определения бюджет на програмата за развитие на селските райони. Затова всички проекти ще бъдат оценени по точки от специалисти, за да се определи кои храмове ще получат финансиране.